Фирма Bayer предлага едно много добро решение за пшеница. Това е почвения продукт Mateno Forte. Защо е толкова добро решение този продукт? Защото той съдържа 3 активни вещества, които благоприятно успяват да изконтролират както житни, така и широколистни плевели, които всички ние сме забелязали, че могат да вземат много от културното растение по отношение на влага, на тор. И по този начин, когато се приложи Mateno Forte, културата може да расте без конкуренция и в страхотни условия и да развие изцяло потенциала си за добив. Mateno Forte контролира изцяло всички широколистни плевели, в това число ефемерите, които много рано поникват през пролетта и са по-трудни за контрол по отношение на времето за контролиране, тъй като всички знаем, че пролетта температурите са доста ниски и третирането с вегетационни хербициди е по-трудно, заради това използването на Mateno е голям плюс. Продукта ги контролира още в фаза поникване. Освен широколистни плевели, Mateno Forte контролира и житни плевели, като дифове и совсига. Също така контролира и райграс, който е устойчив на вегетационни хербициди. Това е много голямо предимство на продукта, защото в България има много райони, в които се наблюдава този плевел. Mateno Forte се прилага почвено, непосредствено след сеитба на културата, в доза 200 мл на декар, като може да се приложи и ранно вегетационно на доза от 160 до 180 мл на декар. През тази есен Mateno Forte попада в ваучерната ни програма, а именно при закупуване на 50 литра Mateno Forte клиента може да получи 5 литра бонус от дистрибутор.